Как да говориш за Бог без страх? Нека изясним нещо. Да говориш за Бог без страх не означава да крещиш. Не означава да нападаш. Не означава да печелиш спорове. Означава да спреш да се срамуваш. Страхът идва, когато мислиш, че трябва да се защитиш. Но истината не се защитава. Тя се казва. Библията казва: не бой се от лицето им, защото аз съм с теб. Страхът не изчезва, когато светът стане по-добър. Той изчезва, когато си сигурен в кого вярваш. Да говориш за Бог без страх започва с едно решение. Няма да лъжа, за да бъда приет. Светът ще ти каже: дръж вярата си за себе си. Но вяра, която се крие, бавно умира. Исус Христос не каза: говорете, когато е безопасно. Той каза: ще бъдете мои свидетели. Свидетел не е този, който знае всички отговори. Свидетел е този, който не отрича това, което е видял. Не е нужно да обясняваш всичко. Нужно е да не се преструваш, че Бог не съществува. Да говориш за Бог без страх означава да кажеш вярвам, дори когато е неловко. Да не се смееш, когато подиграват вярата. Да стоиш спокоен, когато те наричат краен. Библията казва: Господ е моята светлина. От кого ще се оплаша? Страхът от хората губи силата си, когато страхът от Бог заеме мястото. И нека ти кажа нещо освобождаващо. Не си отговорен за реакцията на хората. Ти си отговорен за верността си. Истината не се нуждае от одобрение. Тя се нуждае само и единствено от глас. И ето последния въпрос, с който те оставям. Ако не можеш да говориш за Бог пред хората, които ще те съдят, как ще застанеш с Него, когато цената стане още по-висока?